Ден трети. Пак се събудих в 12 часа, защото си легнах в 6. Подредих тук малко, закусих, ядох български кашкавал от специалните тайни запаси, които ще траят поне 2 седмици, надявам се. И после дойде човекът, който отговаря за гъста, с който сключих договор. Показа ми как се ползва котлона, показа ми специално устройство, което започва да пилка, да алармира, да квичи каквото си искате, когато има изтичане на газ, което мисля, че ние нямаме в България, но е доста умно направено. И така, по-късно дойде хазяйката, говорихме си с нея цял следобед, разказвахме си различни неща, говорихме за България, за Япония, за яйцата тук, за селата вкъщи. И да, беше ми много забавно, тя ми показа как да си ползвам оризоварката. И после ме закара до един магазин, в който върнах кабел, който всъщност не ми трябва. И така, купих си пантофи, вече няма да студувам като излизам от банята и ходя по ледения пот. И да, после като се прибрах вкъщи имах време и тъкмо когато се стъмваше, реших да ида до шинтуистския храм, който е наблизо. Джинджа! Беше много красиво. Отидох самичка и той се намира естествено навътре в планината, т.е. на високо място е. И оттам се вижда града надолу. И беше много приятно изживяване, много, как да кажа, таинствено, мистериозно, като от някое аниме, което съм гледала с Джинджа. И беше много хубаво, защото беше тихо, нямаше хора, беше тъмно, звездите изгряха. Аз бях самичка и минах през входа, който е надясно по улицата, през едно голямо червено тори, а изхода е директно надолу през каменно тори. И да, измих си ръцете, изплакнах си устата, както е според обичая. И седнах малко и се полюбувах на обстановката. Наистина беше много красиво и много приятно, не знам, беше магическо просто, не мога да го опиша и само ще се повтарям, защото в момента ми е малко беден речник, все пак е 1:15 през нощта. Да, то поседях си там, пописах си в дневника и после изядох един киткат с вкус на матча. Днес си взех такъв и такъв с малини също. Половината пакет вече го няма. Другия пакет също останах само с по 4 парчета от всеки вкус. И да, май ще си купя още утре. Това е за днес. Беше ми много хубаво и интересно вечерта там. Направих снимки, но те са с малко лошо качество, тъй като беше тъмно и телефон ми нямаше как да снима хубаво, въпреки че даде всичко от себе си. Утре отивам в университета, ще подписвам разни документи, ще ходим до общината, ще вършим задачи общо взето и когато приключим с тях се надявам да идем до морето и най-после да го видя, защото вчера не успях. И да ида до Дайсо, което е един хякоен шоп. Нещо като нашите магазини за левче. На връщане от Джинджа минах през Марти и майка му. И седнахме и си говорихме и беше много приятно. Изкарахме така час или два. И просто много се радвам, че те са тук в същия град като мене. И че не съм самичка и че малко или много ги чувствам като семейство. В смисъл, има при кого да отида, има с кого да споделя, има с кого да говоря родна реч. Ми е много мило, защото все пак сме и от един курс и успяхме да се засечем, а не да се разминем. Единия в Япония, пък другия в България. И да, обзето е това. Надявам се близките няколко дни да имам възможност да ида до Ономичи, където разбрах, че има над 100 годишни храмове, доста запазени, старинни. И да се видя там с Мимето, която всъщност учи в момента в Хирошима. Така че нямам търпение за утре, за други ден, за всеки ден, в който ще бъда тук следващата една година. И да. Само да кажа, олиото и оцета са сладки, така че утре ще ида и ще си купя кисел оцет и може би захтин или нещо подобно. Не се оплаквам. Има алтернативи, но просто беше, да кажем, че това е част от кълчър шока, който дори да съм японист и изживявам докато съм тук. Да. Поне си измих зъбите и няма да имам повече киткат за днес. Лягам си, защото трябва да стана рано, а след малко може и да стане вече светло. И така, лека нощ.